Единствената дама в гълъбовъдно дружество Кракра Пернишки е Светлана Николова. Здравей! Здравейте! Как се чувстваш днес тук на тази изложба? Много добре. Колко гълъби имате тук? На самата изложба, така ли? 16. От какви породи са? Ориенталски сатинет, Мария Стюарт и ориенталски блондинети са също. Стюартинет, блондинет, на мен нищо не ми говори това, което държите. Ориенталски сатинет. Сатинет. А какво е характерно за него? Че много трудно се развъжда, много е красив и много кротък. Защо така трудно се развъжда? Защото няма никаква човка. Той даже трудно се храни сам и не може да храни малки. И затова трябва други родители да гледат малките на този гълъб. Виждам, че имат малка качулчица. Тя е един от отличителните им белези, нали? Да, трябва да имат рокче, се казва. Трябва да са без човка. Трябва да имат гащички. Това още е младичко от тази година и трябва капака да е много пъстър. Какви цветове са? Тези специално се водят тръстикови сатинети. Опашката им е такава, а другите са набадени. Това е Мария Стюарт. Да. И какво е характерно за него, освен че не вижда? Трябва да са с много голяма грива. Наистина трябва да може да вижда. Когато търси женската, и така я разкрива, за да може да я вижда, да я намира. Той сам си я контролира. Да. И когато е оплашен, също по някой път си я разтваря, за да вижда къде е опасността, така да кажа. В момента притеснява ли се? Да, те са доста страхливи гълъби. И точно заради това, защото не виждат нищо. И последната порода, която казахме, че е там долу, тя каква е? Бухари. Бухарски тръбач. Да, за него какво е характерно? Характерен е голям преден качул, голям заден качул и големи гащи и много трудно ходят. Да, те почти не могат да вървят май. Да. Когато се движат, са като костенурки. А летят ли бързо? Тези гълъби даже не могат да летят, защото нищо не виждат. Ако летне, ще се удари някакъв. И затова тези повече са декоративни и не летат. И якалите, и те също, ако се острижа качула, може да вижда да лети, но така с качула му е трудно. И то доста. А вие пускате ли ги да летят? Не, има прекалено много хищни птици. Не мога да рискувам гълъбите, прекалено много ги обичам. След като разбрахме толкова много подробности за екзотичните гълъби, ще видим какво има и вътре в изложбата. Ето, че наблюдаваме и гълъбите от изложбата. Това са николаевски гълъби, единствените, които отглежда Стефан Евгениев. Здравей! Здравейте! Защо си избрал точно тази порода? Избраха, защото е невероятна в полета. Този гълъб е уникален в неговия полет, единствения в света. Стил без кръгов полет, който застава на едно място. Има 4 стила на полет. Значи те са турцеви, чучовига, серпасна и сърб и кюч турцеви. Турцевито е кюч. Пеперуда има също така, който лети като пеперуда. А какво точно означава кръгов поглед или без кръгов полет? Значи издига се вертикално нагоре. И отива нагоре и слиза. Застава на едно място този гълъб. Когато има вятър от 5 до 7 метра в секунда, гълъба стои на едно място и само трепери. Без да размахва криле? Размахва, мислям, че не се движи наляво, надясно и не прави кръгове. Той стои полуизправен и стои на едно място и се дига нагоре. С вятъра го поема нагоре, се дига, отива до 2000 метра, установено, че отива гълъба.
И когато вие избирахте коя порода гълъб да си вземете, специално проучихте за тези и за това си ги избрах. Значи аз ги видях в полет и си направо се влюбих в те, когато видях как летат. Освен стила на полета, какви други характерни качества имат? Характерните качества, пречупването в лакетната става на самото крило. Когато му хванеш, когато има голямо крило, то се пречупва се напред. Другите гълби не може да им обърнеш крилото в лакета. Когато го хванеш самия гълъб, опашката разширява много широко. А виждам, че имаш един шампион с големи червени букви, напечатан шампион. Шампион има стана, значи гълба е изключителен. Когато съдиите го съдят, всъщност за какво гледат? Значи гледат крило, брой на перата, защото той има стандарт. Значи 10 летателни пера. 10 летателни, другите 10 макови, които са 10 на 10 трябва да бъдат перата. Това се оценява. Гледа се стойката на гълъба. Полета се гледа сега, това вече е тук. Трудно ли се въдят точно тази порода? Значи, точно това е хубаво на този гълъб, че той сам си храни пилета. Не е нужно да подлагаш на други гълъби. А често ли ги пускаш да летят? Ами сега не, сега в момента ги спирам, вероятно време ги пускам от пролета. Много почна сокола да бие, соколите просто са проблем. Това ти е новото удоволствие, те прибираш се вкъщи и си ги пускаш да гледаш. Значи аз сутрин, когато нямам ангажимент, пускам ги, ставам, гледам ги. Аз и 20 минути да постижа ги погледаш, защото ти прави кеф да го погледаш. Много красиво. Стефан Евгениев обясни, че наричат тези гълъби пеперуди, защото размахването на крилете им и уникалният стил на полета им наподобява този на пеперуда. Освен Николаевският високолетач, на изложбата участват 42 породи гълъби, между които кинкове, щрасери, ориенталски мевки, бирмански гълъб, баварски гушест, льокнер, якалия и други. На изложбата са оценени над 300 гълъба. 3-членна съдийска комисия даде точки на всеки един гълъб. Екземплярите, получили 95 и 96 точки, получават оценка отличен и стават шампиони. Организатори на мероприятието са Сдружение на гълъбовъдите и природолюбителите Кракра Пернишки. Членовете на сдружението се гордеят с изложбата, понеже тя е една от най-големите регионални изложби в страната. Гълъбовъдите са горди и с породата пернишки гълъб, която се отличава със симетричната си окраска. Тези птици са любимите на клуба и се селектират заради специфичният им цвят. Станислав Ковачев също е от Сдружение на гълъбовъдите Кракра Пернишки и също участва на тази изложба. Здравейте! Здравейте! Какви гълъби имате на изложбата и имате ли шампиони? Изборил съм 9 породи гълъби, от които съм 4 от породи са ми шампиони. Нали? Това е български изложбен гълъб, имам фенерлия, имам ростовски гълъб, палуберия и таз. Да, а вие бяхте тук на отсъждането на гълъбите, на оценяването им. Как протече то? Оценяването е много сложна материя, нали, от страна на съдийството. Нали. Поканихме съдии от София, от Съюза на България, на Република България. Съдиите са в международно признати в света. Председател на съдийската колегия беше Иван Коларов. Един прекрасен човек, разбираш много, знаеш. И самото съдийство протече доста дълго. Некъде близо 10 часа. И какво ще ни кажете за тази порода тук? Тази порода е един пернишки качулат гълъб. Ние се гордеем град Перник с този гълъб. Той е създаден в този си вид. Той беше съвсем друг преди 30 години. В този си вид ние му намалихме по-дай-къс, по-да самоголемо около очите на очите, по-къса човка, по-прибран да бъде. А какъв му е характера? И характер му е такъв, като ходи се едно пълзи,
Нежен е, нали, красив гълъб. Ето, това значи много важно, нали, да крилото да бъде чисто бяло, нали. Маслинката отгоре, както го искаме ние, лигавника, как му казваме, и леко бяло, нали, между пашката и тялото. Нали. А колко цвята са тези гълъби? Основно жълт, черен и червен, и нали, два-три сиви. Нали. Това са основните цветове. Има ли нещо специално по грижите за него? Специално грижите, първо любовта на гълъбовъда. Това по-голема грижа няма. Нали. Грижите да е на сухо, нали, да е на топло, да е на заветна, револерна да бъде. Ако имате условия да го пустите и да лети, нали. А хората, които искат да развъждат този гълъб, какво трябва да знаят? За как могат да започнат да го развъждат? Хората трудно е да го хареша гълъба. А щом го хареша, то ще го развъжда. Не е трудно, сигурно. Не. Любовта, първо любовта. И да го хареша като вид порода ни, като птица. А вие защо харесвате най-много този гълъб, тази порода? Може би, че съм от Перник, но аз харесвам и други породи. Харесвам го, той просто много е галантен, много е нежен като ходи. Нали, казах преди малко, той пълзи като ходи. Нали. А през цялото време имаме озвучаване тук. Какви са тези животни? Те са като кокошки. Да. Това са едни декоративни красиви кокошки. Нали. Тук сме представили холандка, копринка, коха. Ето пак звучи. Хайде да отидем да ги погледнем и тях. Ето Тези това са копринките. Това е копринката. Рошевите. Да, рошевите. Това просто се чудиш как природа го създава такова. Той е прекрасно птиче. Тук имаме холандка, коха и едни пъстите накрая са. Едни прекрасни птички. Нали. Един човек, който обича природата, това се допълва. Нали. Днес научихме, че всяко едно същество може да участва в конкурс за красота. Така и гълъбите се съдят по това колко са красиви външно, каква окраска имат и други белези. Надяваме се да сте научили много нови неща с днешното предаване. От мен, Крамена, довиждане!